Здравейте, това е втора част. Тя ще бъде по-кратка, защото ще правим толкова с намаля устата. Да. Давай. Тя се избра тя. Добре ли си, бе? Добре ли си? Така. Не ми ли е по-добре? Май няма правим. Сега ми си амелва. Имаме жертвата и че... Защото като се смеех и сметаната ми отида в гърлото. Вау. Аз искам вода. Малко чешмяна вода, ще пия, ама не ми пука. Сега гледайте. Не. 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 Какво стана дори? Не знам и аз. Здравейте, приятели, нещо, преди да ще рекламираме облагачките на Мария Александра. А, чао!